Здравейте, геймери от YouTube, аз съм Жокера и сега ще ви покажа един ресурс пак на Minecraft 1.6.2. И гледайте сега какъв е. В началото е така. Тук няма нищо променено. Ето го няма нищо. Само се казва JumpGen. И сега влизам да ви го покажа. Ето първо Wooden Planks. Local Planks. Дзерта, грасблока, това лапис лазурите не съм го променял. Нямат много промени. Така, това е променено. Тук това са променени, това. Сега, какво друго? Да. Тук всичко е променено. И тук повечето са променени. Тук тия двете са променени, както виждате. Тия двете, това. И това е за една страница. И това е променено. Това. И тия главите. Лековото само тук. Иначе гледайте как е. И друго какво е променено? Да, кварца. Той е променен, нали? Да е такъв. И ето гледайте, само тук вратата е такава. Но като я сложа не е. Ето гледайте, това стики пистане. Нали, редстоун блока. Репитъра всъщност е променен. Ето стики пистане. Ето блокшеф. Глостон е малко по-променен. И ето репита. Аз какво ще го вада направя, така ще ви покажа. Ето го там. Ето гледате торча и репита. Сега ще ви покажа. Това е редстон лампата, ето. И така, ето. Репита. Опа, какъв толък жесток. Добре, ако ви хареса, пишете ми на Skype, GameZone и чао.